Представете си храм без икони. През 787 година в Никея се събрали 367 светилци, свикани от императрица Ирина. Те трябвало да отговорят на тежка ерес – иконоборството. 6 десетилетия вече иконите били разрушавани. На събора отците обаче отсекли категорично. Както кръстът Господен стои в храма за поклонение, така и иконите трябва да бъдат почитани, защото чрез тях издигаме ума и сърцето си към Христос, към Богородица и към светиите. И днес има хора, които гледат на иконите като на обикновени предмети. Но Христос сам оставил своя неръкотворен образ върху убрус, кърпа, свидетелство, че иконата е повече от дърво и буй. А според преданието, когато в жребий на Пресвета Богородица се паднало да проповядва в иверската страна, тя получила във видение повеля от своя син да остави образа си върху дърво, за да бъде тя винаги с вярващите където и да са. Тогава Богородица поискала дъска и като умила лицето си, отпечатала лика си, а там по чуден начин бил изобразен и нейният син, който тя държала на ръце. Когато почитаме иконата, ние не се покланяме на боята, а на живия Бог, който е изобразен на нея. Затова иконата е свята. Нека не оставяме вярата си без лице, защото лицето на иконата е лицето на Божията любов, която ни укрепва и днес в нашия забързан свят.